Вестник Пътека, 1935 година Библиография Летящият ковчег Фантастична приказка Вестник Пътека, брой 3 от 1935 година Летящият ковчег Фантастична приказка Аз съм едничкият син на богат търговец в Сюрат. Скоро след смъртта му разпилях в голя приятели, големите богатства, които бе оставил. Веднъж на масата ми случайно попадна един чужденец, който отиваше зад Серендипските острови. Заговори се за различни приключения при пътуване. Бих прекосил света. Пошегувах се аз. Но ако съм сигурен, че няма да имам лоши срещи. Всички се изсмяха, но чужденецът ми каза. Господарю Малек, ако наистина искаш да пътуваш, но се боиш от срещи с лоши хора, аз ще ти покажа едно средство – с което безпрепятствено ще минаваш от царство в царство. Помислих, че и той се шегува. Но след обяда той ме взе на страна, за да ми каже, че на другия ден ще дойде от дома и ще ми покаже една особена вещ. Това е една още недовършена машина. Прати утре един от робите си да доведе един дърводелец. Дърводелецът трябваше да изкове един ковчег 6 стъпки дълъг и 4 широк. В това време чужденецът приготви много витла и пружини. На другия ден, той нагласи пружините в ковчега, покри го с персийски килим и го изнесе на полето, дето останахме сами. Не искам други да видят това. Чудех се какво ще прави с ковчега, а той седна в него. И почти в същото време ковчегът се издигна във въздуха с невероятна бързина и се отдалечи от мене. След малко се върна на земята в краката ми. Не можах да намеря думи да изразя удивлението си от това чудо. Ето ти, рече чужденецът, Слизайки от машината, една кола и доста приятна и бърза, и ти ще се увериш, че с нея не те заплашва опасност да бъдеш ограбен по пътя. Това е средството, което ти препоръчвах. Вземи машината и пътувай дето ти е воля. Не смятай, че има магия. Няма нужда нито от някакви магически думи, нито от талисман, за да може той ковчег да плува като птица. Всичкото това почива на опити от механиката и аз мога да ти направя още много такива машини, не по-лоши от тая. Благодарих му и му дадох една кесия пълна с секини. После той ме научи как да си служа с пружините и да направлявам машината. Една нощ изкарах скрития в моята стая ковчег. Взех си малко храна и парите, колкото бяха останали, влязох в машината, натиснах пружините и избягах от сюрат. Летях цялата нощ по-бързо от вятъра. Когато сутринта погледнах през една дупка надолу, видях само планини, пропасти, поля и една ужасна пустиня. Затова летях още един ден и една нощ. На другия ден сутринта бях над една гъста гора, а зад нея, проснат в равнината, се ширеше един много хубав град. На страмнината до него се издигаше величествен дворец. Един селянин работеше на полето. Слязох в гората, скрих машината, и отидох да го попитам за името на града. Научих, че градът се казва Газна, столица на добрия цар Бахаман, че Бахаман има дъщеря на име Ширин, която държи заключена в този дворец, защото звездобройците предсказали, че мъж ще я измами. Мраморният дворец беше обграден с дълбок воден ров, с желязна врата и обсаден от многобройна стража, която денонощно пази а единственият ключ от двореца е в ръцете на царя, който идва тук да види дъщеря си. Ширин живее само с някогашната си бавачка и с няколко рубини. Вечерта се върнах в гората при своята машина, но не можах да заспя. Не ми излизаше от главата затворената княгиня, която, струваше ми се, трябва да бъде без друго рядка хубавица. Любопитството ми се възбуди толкова, че без много да му мисля, като всеки млад човек, Качих се на машината и полетях към двореца на Ширин. Благодарение на тъмнината, аз минах над главите на стражата, слязох на покрива, дето оставих машината и се мушнах през един отворен прозорец, който светеше. Вътре върху един плюшен диван лежеше девойка, чиято красота ме ослепи. Тя не можеше да бъде друга, а самата Ширин. Доближих се да я погледна отблизо, но как може спокойно да се гледа такава красота? Аз паднах на колене пред нея, и страстно целунах ръката й. Ширин се събуди и като ме видя толкова близко до себе си, извика. «Махпейкър, на помощ! Как е влязал този човек в стаята ми? Да не би ти да си му помогнала?» Докато бавачката се оправдаваше, аз изтъкмих отговор. «Прекрасна княгиню!» казах аз. «Нито Махпейкър, нито някой друг е виновен за моето присъствие. Но не се плаши. Аз не съм ни крадец, ни лош човек. Аз съм пророк Мохамед». Преобразен, смилих се над твоя затворен живот и ти нося свобода. От сега те чака слава и щастие, тъй като аз, пророкът, те избрах за моя жена. Жените, като всички жени, скоро повярваха на чудото. Още преди да съмне, напуснах двореца с машината, която оставих в гората. После отидох на пазара, купих си богати дрехи и добре на парфюмиран отидох при Ширин, която ме чакаше с нетърпение. Така продължи няколко дни. А в това време Ширин не могла да скрие тайната от опитното око на баща си. Той е разпитал за всичко и решил тая вечер да издебне пророка с сабя в ръка. Но случи се така, че тая нощ имаше буря със светкавици. Тък му Ширин е трябвало да даде знак на баща си, че пророкът е вече тук, една светкавица, блеснала в очите на Бахаман. Това забъркало главата му и той падна с молба за прошка в краката ми. На другия ден. Царският съвет вече знаеше, че сам пророкът ще се сватосва с царя. Случиха се и други съвпадения, които дадоха веродостойност на моето хитро хрумване. Първо, един от съновниците, който се бе осъмнил в моя висок происход, падна от коня и си счупи крака. После един съседен цар обяви война на Бахаман, задето той отказа ръката на Ширин, която вече беше обещана на мене. Но през нощта аз влязох с машината си в лагера му и, без да ме усети някой, го нараних тежко с камък в челото. Изхвърлих и цяла турба камъни върху войниците, които спяха наоколо. Войниците се разбягаха с викове. Спасявайте се както можете. Ние сме изгубени. Сам пророкът воюва против нас. Техният цар бе пленен и аз приех за мое чудото, за което той служа с разправеше. Два дни след погребението му цар Бахаман, разпореди да стане всенародно веселие по случай сватбата ни. И аз намислих да ознаменувам с ново чудо това събитие. Натопих памучни конци в бяла смола и през нощта, докато народът се забавляваше по улиците, минах над града, издигайки се колкото може по-високо, за да не се забележи машината ми, с един малък фитил аз подпалих смолата, която загоре като огъня на някоя иллюминация. После се прибрав в гората. На другия ден, в града се разправяха чудеси. Сам Мохамед приготвил небесна иллюминация. Други пък видели и бялата му брада да се развява сред звездите. Всичко това безкрайно ме забавляваше. Но когато вечерта се върнах в гората, моят ковчег, моят скъп ковчег, виновникът за моите подвизи, догаряше, докато съм бил далеч, навярно някоя искра от запалената смола го е запалила. И сега от него стърчаха само металическите части. Никога баща не би оплакал своя син, смъртно ранен и потънал в кръв, както аз машината си. Гората кънтеше от моите викове и плачове, аз изкубех косите, късах дрехите си и бях готов да посегна на живота си. Но трябваше да взема решение. И аз бързо напуснах Газна, Царя и Ширин и избягах в Кайро. Колко ли е плакала прекрасната Ширин за мене. Но чудесата, които извърших, бяха така несъмнени, че едва ли някой е дръзнал да си помисли, че аз не съм самия пророк.